На 11 май президентът разпуска Народното събрание. На 11 юли се очертава да бъдат предсрочните парламентарни избори. Това стана ясно след връщането на мандата от БСП. В президентството след обед започват консултации с парламентарно представените партии и коалиции заради измененията в изборния кодекс, според които президентът трябва да назначи новите 15 членове на Централната избирателна комисия. Българската армия с генерална репетиция по повод 6 май, денят на храбростта, самолети на военновъздушните сили ще прилитат ниско над София. Това е по света и у нас в 12 на обяд. Добър ден! На 11 май президентът разпуска Народното събрание. На 11 юли се очертава да бъдат предсрочните парламентарни избори. Това стана ясно след връщането на мандата от БСП. Сега от президентството ще включим Тихомир Игнатов, за да научим още новини от там. Тихомире, добър ден! Добър ден, точно в 11 часа президентът Румен Радев връчи третия проучвателен мандат на БСП. Социалистите изпълниха решението на Националния съвет на партията и веднага върнаха мандата, така че изненади нямаше. Новината от Дудуков 2 е, че вероятната дата за нови избори е 11 юли. Президентът Румен Радев призова партиите и коалициите да избистрят своите позиции. Радев заяви, че нова патова ситуация и липса на кабинет може да доведе страната до сериозна политическа криза. Народното събрание ще бъде разпуснато през следващата седмица. В петък ще бъдат публичните изслушвания на кандидатите за ЦИК. Вижте още. Подадохме ръка на втората парламентарно представена партия. Уви, тази ръка не беше поета. Новите политически субекти в парламента декорираха предварително, че не биха подкрепили правителство дори с тези надпартийни за България приоритети. В такъв случай е ясно, че няма обективна възможност да съставим кабинет. Националният съвет взе своето решение, получавайки мандата веднага да го върне. И няма промяна от тогава до сега. В тази ситуация е ясно, че отиваме към разпускане на парламента и насрочване на предсрочни избори. Но ако и след тези избори стигнем до същата патова ситуация и не може да се състави кабинет, България може да изпадне не само в политическа, но и в конституционна криза. Предстоят ни много напрегнати месеци, в които президентската институция ще изпълнява отговорно своята конституционна роля да бъде гарант на стабилността в динамичните процеси. Трябва да се действа отговорно и експедитивно, за да избегнем хаоса в предстоящите избори. Затова и моето решение е новосформираната Централна избирателна комисия да влезе в своята роля едновременно с разпускането на Народното събрание и указа за насрочване на нови парламентарни избори. В този парламент нямаше диалог, че надделя партийното его, личния егоизъм, желанието да се отиде спешно на избори, за да се спечелят още повече гласове. Готови сме за избори, ние правихме избори само преди колко време, вече месец мина, така че разбира се. Не, резултатите не бяха добри, очакваме да ги подобрим. Връчването на мандата премина на фона на два протеста пред президентството. Единият е в подкрепа на премиера в оставка Бойко Борисов, а другият срещу кабинета му и в подкрепа на президента Радев. Консултациите с партиите за новия състав на ЦИК започват в 14 часа тук в сградата на президентството. Благодаря ти за включването и обобщението. А премиерът в оставка Бойко Борисов благодари на министрите си за свършеното в сферите им на компетентност на днешното заседание на кабинета. По думите му, в сферата на образованието и отбраната никой не е правил повече от това правителство. Кабинетът е отпуснал допълнителни 240 милиона лева за запазване на заетостта и под крепа на семействата. Накрая искам да благодаря на всички вас за работата, която вършихте до последния момент.
повтарям, в сферата на външните работи, в сферата на туризма, в сферата на финансите, това, което успяхте да обезпечите, транспорта, спорта, енергетиката, земеделието, културата. Министър Ангелов направи огромни неща в сферата на здравеопазването в една изключително тежка година на пандемия. В парламента се вкарват абсурдни от финансово, икономическа и каквато и да е гледна точка предложение. Просто върл популизъм. Искам още веднъж, благодарейки ви за работата, която сте вършили, да останете с, колкото и популисти да говорят, с трезви решения, трезви предложения. Повече от час отделиха депутатите, за да гласуват дневния ред за работата си. Народните представители отхвърлиха предложението на Демократична България в днешния дневен ред да влезе закриването на спецсъдилищата и спецпрокуратурите. Междувременно ГЕРБ СДС сезираха Конституционния съдия за изборния кодекс. Какво се случва в парламента, ще разберем сега от Деси Маркова. Деси. Здравей, Нора. Последни горещи часове в парламента. Днес наистина повече от час се разправяха за това кой какви точки трябва да предложи в дневния ред. Да, беше отхвърлено предложението за днес да влезе в дневния ред. Предложението на Демократична България в Закона за съдебната власт, което предвижда закриване на спецпрокуратурите и спецсъдилищата. Мотивът беше, че докладите от комисията не са внесени на време в парламента. Стана ясно, че те са внесени 6 минути след като е открито и започнало заседанието днес. Това дали ще се постигне консенсус и дали закона за съдебната власт ще влезе в петък в дневния ред на парламента, предстои да разберем, може и така да се случи. Иначе днес беше одобрено създаването на комисия, която да разследва имало ли е полицейско насилие при протестите миналата година. Беше поискано от Изправи се мутри вън да бъдат намалени заплатите на депутатите. Това предизвика дебат. Всъщност от ГЕРБ се възмутиха от това, че се предлагат законопроекти и закони, ще се разглеждат, ще се дебатират, които въобще не се знае дали ще стигнат до второ четене. Всъщност най-вероятно няма да станат факт в живота на 45-тото Народно събрание. От ДПС пък призоваха в декларация политическа да се обединят около диалог в предизборната кампания. От Демократична България помолих премиерът да спре да сипе лъжи по техен адрес. Чуйте ги. Някои колеги вероятно не са разбрали, че БСП днеска връщат мандата за съставяне на правителство. Парламента приключва най-вероятно още тази седмица, ако не тази другата. Тук разглеждаме нови анкетни комисии, кодекс за социално осигуряване. Всички знаем, че ние няма да заседаваме друга седмица, няма да има второ четене на тия закони. Тук сме в предизборна кампания, очевидно, и превръщаме парламента в посмешище. Факт е, че се намираме в предизборна кампания, която се изразява не само, но така ми прави силно впечатление, в един потресаващ поток от лъжи, което действащия премиер лее. Някои дни и по две лъжи се произвеждат, като вчерашния ден. Не е зле, ако някой в ГЕРБ има изобщо някакво усещане за самостоятелно мислене, да помолите премиера да спре с експлоатацията на тия теми. След предстоящите предсрочни избори е наложително да има такова народно събрание, което да може да излъчи и действащ кабинет. Да загърбим партийните интереси и да проведем такава кампания, която да не създаде условия за още по-голяма криза, без да забравяме, че там, където свършва диалогът, там свършва и парламентарната демокрация. Междувременно стана ясно, че ГЕРБ СДС са сезирали Конституционния съд за поправките в изборния кодекс. Те са сезирали основно за машинното гласуване, за създаването на новата ЦИК и за мажоритарния вот. Според тях има нарушени права на хората с тези изборни поправки. 17 страници и мотиви са внесли. Чуйте ги. В този начин приетият изборен кодекс застрашава свободното право на българските граждани да избират.
а то, съгласно нашата Конституция, е равно и пряко с тайно гласуване. С това, с което се занимава в момента парламентът, е субсидиите на партиите. Той да бъде намалена, т.е. тя да бъде намалена на 1 лев. Това е искане на Има такъв народ заради референдума, проведен 2016 година. Според тях сега ще се покаже кой е лицемерен, защото това ще са интересите на над 2 милиона души, които тогава са гласували за намаляване на субсидията от 1 лев. За сега всеобщото мнение е, че все пак партийна субсидия трябва да има. Предстои гласуване. Деси Маркова на живо от Народното събрание. Председателят на апелативния специализиран наказателен съд Георги Ушев заяви, че депутатите искат да закрият работещи съдебни органи. В сутрешния блок на БНТ денят започва. Ушев коментира, че никой не е поискал становище по предложените промени в наказателно-процесуалния кодекс и в Закона за съдебната власт, както от нарочените за закриване специализирани съдилища, така и от Правосъдното министерство и Висшия съдебен съвет. Над 2200 осъдени и над 400 оправдания – кратката статистика за дейността на специализираните съдилища за 10 години. Според председателя на специализирания наказателен съд, зад тези цифри стоят едни от най-сложните дела. Не само заради големия обем доказателства, които се съдържат в съдебните папки. А заради една усложнена фактология на предложеното за разглеждане и преценка престъпление – често зад едно престъпление се крият над 100 деяния. Всяко едно от тези деяния трябва да се предложи на обсъждане в съдебно следствие, държавното обвинение да се опита да го докаже. Доказването по тези престъпления действително е трудно. Принципно е трудно. А какво остава, когато те се разглеждат в районите по места, където всички се познават? Според Георги Ушев нямате никакви основания твърденията, че специализираните съдилища са неефективни и изпълняват поръчки на силните на деня. Всъщност Върховният касационен съд, който е третата и окончателна инстанция по делата, които разглеждаме, е достатъчно взискателен към нашите актове и въпреки това, ако се проследи статистиката през годините, е видно, че в голямата си част, над 2/3 от актовете ни се потвърждават от върховната инстанция, а когато се изменят, те се изменят заради обстоятелства, които не рефлектират върху наказателната отговорност на лицата. Няма нито един отменен наш акт, заради това, че не сме спазили принципите на обективност и безпристрастност. Според Ушев и европейските партньори са учели добрата работа на специализираното правосъдие. В редица доклади на Европейската комисия по механизма за сътрудничество и проверка, констатациите по отношение на нашата работа са изцяло положителни. Райкова и Ушев твърдят още, че ако законът бъде приет, 250 дела с 1200 подсъдими, които в момента се гледат в двете съдилища, ще трябва да започнат от начало. Държа да подчертая, за определени казуси, заради определени казуси, които се разглеждат в тези съдилища, чието решаване в една или друга посока очевидно се явява много важно за определени кръгове в държавата ни. Съдиите от специализираните съдилища заедно с колегите си прокурори са изпратили своите позиции както до парламента и президента, така и до всички европейски институции. Тежка катастрофа затвори за движение. Главния път Велико Търново-Русе ударили са сетир и лек автомобил. Движението се пренасочва по обходен маршрут. Мирела Дончева е на мястото на катастрофата. Мирела, има ли жертви, има ли пострадали? Здравейте! За съжаление, възрастен мъж е загинал на място. Той е станал около 9 часа тази сутрин в района на село Самоводене. Главният път Велико Търново-Русе е затворен за движение вече повече от 3 часа. Огледите на място продължават. Към този момент започна и изтеглянето на тежкотоварния камион с полска регистрация и лекия автомобил, след което ще бъде обработен пътя. А едва след това движението ще бъде възстановено. Причините за тежката катастрофа те първа ще се изясняват. Леките автомобили се пренасочват по обходен маршрут през село Първомайци и Горна Оряховица, а тежкото товарните към този момент изчакват тук на място. Мирела Дончева на живо, тежката катастрофа на пътя Велико Търново-Русе.
Има основание до края на учебната година всички ученици да се завърнат присъствено в класните стаи, ако ситуацията с COVID-19 продължи да се подобрява. Това заяви образователният министър в оставка Красимир Вълчев по време на посещение в Велико Търново. По думите му обаче, това решение ще трябва да бъде взето по преценка на бъдещия служебен кабинет. Той допълни още, че матурите и националното външно оценяване ще се проведат присъствено във всички училища. Не, така както е предвидено по нормативна уредба, както е предвидено по първоначалния график, ще се проведат държавните зрелостни изпити, националното външно оценяване. Знаете, че ноември месец взехме едно решение за ученици първи 6-ти клас за удължаване с 2, съответно 3 седмици на учебната година, но не е увеличаване на часовете от учебния план. 303 училища избраха да учат през юни месец за сметка на декември, когато провеждаха проектни дейности. И днес се задържа положителната тенденция за намаляване на броя на новозаразените в страната. Това показват данните в единния информационен портал. 367 са новите случаи на коронавирус при направени малко над 6200 теста за изминалото денонощие. Така в последния почивен ден за Великден положителните проби са близо 6% от всички изследвани. Общият брой на вакцинираните достигна почти 845 000 с поставените над 11 000 дози през последното денонощие. Втора доза имат над 225 000 души. Една четвърт от населението на Европейския съюз вече е с поне една доза ваксина срещу COVID-19. Това показват статистиките на страните членки. В Румъния правителството предлага да паднат част от ограниченията за имунизираните срещу вируса. Подобни призиви има и в Германия. Повече по темата от Биляна Бонева. В Румъния вакцинираните срещу COVID-19 да посещават частни партиите и всякакви събития на закрито, предлага правителството. Вакцинираните да не носят маски на плажовете, в планините, да имат пълен достъп до ресторанти и заведения на закрито. Обсъжда се рестрикциите за вакцинираните да паднат от 1 юни. До тогава, според плановете на здравните власти, имунизираните срещу COVID-19 в Румъния трябва да са 5 милиона. Темата за премахване на някои ограничения за вакцинираните навлиза все по-активно в политическия живот и на Германия. По конституционни причини е необходимо вакцинираните и хората с отрицателни тестове да имат еднакви права, като например за имунизираните да не важи вечерния час или пък социалните ограничения. Правителството предлага имунизираните срещу COVID-19 свободно да посещават спортни и културни събития, магазини и фризьорски салони. Сега достъпът там е възможен срещу отрицателен тест. Кабинетът Берлин вече е изготвил проекто предложение. Очаква се то да влезе за обсъждане в парламента още тази седмица. Ако вакцинирането в Европа продължи с сегашните темпове през юли, 70% от пълнолетните ще имат поставена доза, сочат прогнозите на Евросъюза. Световен мащаб Израел продължава да оглавява класацията на най-много вакцинирани. Почти 60% от населението на Израел вече е имунизирано. Следват Съединените щати с около 32% имунизирани. На трето място в класацията е Великобритания. Около 23% от британците вече имат поставена поне една доза. Индия продължава отчаяно да се бори с третата вълна на COVID-19, независимо от международната помощ, от обдишващи апарати и резервуари с кислород. Смъртните случаи продължават да са рекордно много. 34-годишният Мохамед се превърна в сензация в социалните мрежи. Той продал бижутата на съпругата си, за да инсталира бутилки с кислород в рикшата си. Мъжът обикаля улиците и предлага помощта си на нуждаещите се. Примерът му се оказа заразителен. Все повече рикши се превръщат в линейки. Дясната народна партия, водена от Изабел Диас Аюсо, печели местните избори в Мадрид. 42-годишната Аюсо е един от основните критици на правителството на Педро Санчес и противник на строгите ограничения заради коронавируса. Начело с Изабел Аюсо, народната партия удвои резултата си в сравнение с предходните избори през 2019 и печели 65 от 136 места в местния парламент. Вотът беше тест за управляващите социалисти. Според резултатите те са загубили 12 места. Партията победител обаче няма достатъчно депутати, за да управлява сама и вероятно ще се коалира с крайната десница.
В Израел изтече срокът, в който досегашният премиер Бенямин Нетаняху трябваше да състави правителство. Партията му Ликуд спечели най-много гласове на парламентарните избори през март, но не успя да осигури абсолютно мнозинство в Кнесета. По закон, държавният глава трябва до 3 дни да предаде мандата на друг депутат. Ако нито една партия не успее да състави правителство, Израел отива на предсрочни избори, пети поред за последните 2 години и половина. А у нас тази година в празничните дни Велико Търново и Възрожденският град Елена бяха сред най-предпочитаните туристически дестинации. Оказва се обаче, че заради COVID-пандемията хотелиери и ресторантьори посрещнаха основно български туристи. Тази година много от хората са решили да слеят почивните дни, заради което масово ще останат в хотелите и къщите за гости повече от седмица. През последните дни Велико Търново, Арбанаси и живописните околности посрещат стотици туристи. Занаятчиите на самоводката чаршия са щастливи заради оживлението, което не се е случвало от началото на COVID-пандемията. Какво правим сравнение с миналата година, си е направо притъпкано. Бавно и постепенно животът продължава. Сега масово туристите са българи от всички краища на страната, а чужденците са в пъти по-малко спрямо минали години. Аз лично съм от София, всички съм от София, дойдохме в Велико Търново, защото аз много обичам Велико Търново и така сега нали се събраха много празнични дни и за да си оползотворим времето. Доказало се е във времето, че е една чудесна туристическа дестинация. Има какво да се види от гледна точка на история, а също и да се напазарува. Ми да усетим атмосферата на този град. Много години не сме идвали от деца, от ученическите години. Живописната природа и възрожденският дух и тази година са причина много хора да посрещнат празниците в Еленския Балкан. Къщите за гости и семейните хотели в региона са заети, но тази година масово резервациите за почивните дни били в последния момент. И тая година, след като ни отпуснаха мерките, бяха отменени от COVID, се завърнаха за сметка на миналата година, където всичко беше затворено тотално. Но основно туристите, които се завърнаха, по селата и по малки семейни хотелчета, къщи за гости и семейство, така в групичка до 10 на 12 човека, беше пълно. Ние разполагаме с около 200 регистрирани къщи, които са в околията и в града. Да, капацитетът им беше изцяло заед. Имаше много желаещи да обиколят околията, да разгледат музеите, забележителностите в града, които имаме. Информацията на властите, че третата вълна на COVID-19 отшумява, очевидно успокоява туристите, но въпреки това в хотелите и заведенията спазват всички мерки. Самолети и вертолети над София. Ниските им прелитания бяха част от генералната репетиция за Деня на храбростта и празника на българската армия. В навечерието на Гергьовден от 19 часа ще се проведе празничен концерт на представителния ансамбъл на въоръжените сили и гвардейския представителен духов оркестър. В столицата ще бъде концерта. Той ще се състои на новопостроената открита сцена на алеята на бележитите българи до езерото Ариана в Борисовата градина. Утре, по традиция, със специално студио БНТ ще ви покаже водосвета на бойните знамена и знамената светини в София. Наживо ще проследим и военните демонстрации в Казанлък, Пловдив, Варна, учебния център Црънча и авиобазата Граф Игнатиево. Предаването ще е от 7 до 12 часа, а негови водещи ще са Христина Христова и Спас Кьосев. Гледайте по света и у нас и в 18. Приятен ден и довиждане!